и да се разберем. За социален център няма да строим такъв какъвто е. То вие не... Но само ми кажете какво искате да се случи там. Така, това ще предам и на Общинския съвет, и на общината, защото наистина сме дошли за това. Много моля тишина. Много ви моля. Нажежихме страстите достатъчно, сега малко тишина, естествено, за да може да чуем омбудсмана на Република България. Видимо не става. Нашите искания са добър бюджет, просто трябва да може от 1913 година живеем в Фейка. Не който не разбра, 1913 този акт не може да продължава да се търпи. Преди госпожа Майка Нова да се изкаже, искам да кажа да се направи новата сграда на Трайдорево полицейско управление и новата сграда на община Красна Поляна. Айде, госпожо Манова. Здравейте на всички! Преди да кажа няколко думи, за да си доизясна картинката, искам да попитам кмета от кога е кмет на Красна Поляна. От 2008. Мисля, че този отговор е достатъчно показателен. За кое? Институциите са За кое? в голям дълг към хората, които живеят в Красна Поляна. 2008 е годината, в която се решава да бъдат премахнати виетнамските общежития, нали така? Има който е кмет точно от тази година. Вчера, във връзка с днешната ни среща с моите експерти, се разходихме за малко из квартала и трябва честно да кажа, че нещата, които споделяте, възмущението и исканията са ви абсолютно основателни. Наистина не мога да приема, че за Столична община, която отговаря за 1,5 милиона сигурно столичани, не може да реши проблема с настаняването на 150 души. Факт е, че хората не могат да бъдат изхвърлени на улицата, защото изхвърлянето им на улицата е проблем, който е продължаващ и отново ще е ваш проблем. Но така или иначе, алтернативно решение трябва да се търси и трябва да се намери. Този разговор по този начин, според мен, е ценен само с едно.
с това, че с присъствието си не мога да преброя, отвън имаше също страшно много хора. Не знам колко души има, 1000, 2000, колко са. Това показва просто, че има проблем и решимост да стоите до решаването на този проблем. Но сериозните и конструктивни разговори просто няма как да се водят в този формат. Затова това, което аз ви предлагам, е наистина да излучите една група от хора, комитет, съвет, представители, които да са наясно с вашите искания, с възможния компромис и които да проведат съответните разговори в Столична община. Ама едно е да се водят общи разговори с кмета. Според мен част от нещата зависят от решение на Общинския съвет. Там тези въпроси трябва да бъдат поставени, трябва да има някакво решение с срокове. Някой да застане с лицето си и с отговорността си. Ако кмета на София желае, нека да е тя. Но да са ясни ангажиментите и сроковете. Кое, кога се случва и как се случва. Аз съм готова да участвам в този процес, тъй като функцията ми на омбудсман означава посредничество за защита правата на гражданите. Аз го разбирам и кмета на Красна поляна. Той трудно сам може да се справи с тези проблеми. Добре, нека да сме честни. Но така или иначе е негова отговорност да защитава вашите права. И ако не може да ги защити, да предприеме съответните действия. Излъчени представители, заедно с тези представители, с господин кмета, който също е наясно с всичките проблеми, да повторим срещата при госпожа Фандъкова или в Общинския съвет и да се върнем тук пред този формат с ясен план. Кое се случва, кога се случва и как се случва. Аз лично няма да имам и основанието и самочувствието да застана пред вас с големи приказки. Мисля, че ситуацията е такава, че се искат конкретни неща. С срокове и кой стои за тях. Освен това, и съвсем лично искам да ви помоля, предизборната кампания ще почне в петък. Нека да не цапаме този проблем с партийно-политически истории. Който е искал нещо да направи за Красна поляна, да го е бил направил до днес. За една реплика към вас. Пак отлагаме решението на ново. Отложихме го на 2 февруари за 22, сега за това ще е срещата за 15 май. Това не решава нищо. Изборите нас не ни влияят. Не ни решава проблема. Какво конкретни действия искаме да кажете със срок до 1 март, какво ще предприемете и какво ще свършите? Това, което аз мога да предприема е да съм посредник в разговори между вас, кмета и Общинския съвет. Ако се наложи МВР и всички останали институции, които отговарят за реда, аз няма да путам общежитията, нито ще настанявам хората някъде. То е ясно. Конкретни искания, които не са спазени. Добре, вие сте прави. Аз разбирам, че ви е дошло от тук. Да, но отлагате срещата като политик. Вие сте политик. Нали знаете, че сте бил, понеже сте оттам какво направите? Украда метал. Направиха, защото ви го позволиха. Госпожо Манолова, вчера бяхме 5 човека, т.е. 7. Уважаеми съкварталци, аз живея тук от 62 година в комплекса от другата страна. Когато искам да поставя въпроса с общежитието, защото за мен общежитието е втора тема. Защото преди да се построи тази сграда, тук се построиха
блокове. И сега в тази връзка искам да задам въпрос и да помоля госпожа омбудсманката с две задачи, които да провери. Преди предишните избори тук имаше стачка ли беше за игрището? Стачка. Или не, бунт. И от името на всички живущи, и аз бях бунтежия съгласно общото. Така, на този бунт беше зададен въпрос на кмета. Има ли незаконни жилища в факултета? Отговорът беше да, има. Но той каза, аз го извадих от стенограмата на BTV. Да, те са незаконни, но са всички 80% върху собствена земя. Въпросът ми е, много ви моля, проверете, как така 80% е собствена земя, построени незаконни жилища след 89-та година. Като взех картата на София, отпечатана 88 година, и направих снимка, тук от този висок блок, колко къщи имаше до 89-та година. На последната, т.е. на ЖП прелеза отясно имаше 4-5 къщи. Изказа се една дама тогава на протеста, че нейният баща е бил, не знам, квартален и къв е бил регистриран около 10 къщи. Моля, проверете. Кой е издал натуралните актове на тези 80% да притежават собствена земя? Хора, които нямат регистрация адресна, как е ми продаден този имот, да те да станат собственици на този имот и кой кмет, коя община е утвърдила тези документи на 5 км от центъра на София, той да получава парче земя и да построи къща. На това место, когато трябваше да се строи на Бай Тошо в Банкя неговата резиденция, бяха се справили, че най-хубавото место между двете течения Бучинско и Владайско и най-хубав климат. Кой даде право да дойдат пришълци извън тези роми и да създадат конфликти на живущите, да обръщат